Здравейте, приятели, аз съм Даная БГ и щях да игра, исках много да играем на Roblox, ама е малко тъпа. И затова сега имам например музиките. И идваме тук. Любимата ми песен е, сега ще ви покажа, чуйте. Ето е това беше следващата ми любима песен. И дано да ви харесват клиповете, които правя. И ако ви харесват, дайте лайк нагоре и се абонирайте за канала ми. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Следващата игра е много забавна. Замяна и Триксио. Тук много трудно. Бъгна ми се. Много добре видяхте, че ми се бъгна. Ама някакво много странно изкача. Ето я. Не трябва да докосвате нищо, което ви дават. Например, дали са ми това. И не трябва да се удрям с тези неща, които са ми дали. Много бързо се движа, ама знам, че е на прав път. Ще си дава само прав път. Това не ми е излизало. Това е много трудно. Не е трудно, бе. Ама объркващо. Аз имам 679, както виждате отгоре. Това някакво ме обърка. И това ме бърка много. И това е... щях да ми написа. Блъснах се, имам 20 тъпи процента. И както видяхте, ето е играта. Само да излезна от тук. Другата игра с изтри, която искам да покажа, ама тая тъпа. Не чак толкова тъпа. Дран. Ето, сега гледате. Трябва да отблъсквате всичко, да не спука балона. Загубих на 187. Сега отдолу пише, че съм загубила на 187, а нагоре, че рекордът ми е 872. И ако си го подобра, ще съм много щастлива. И сега влизаме. Моя канал е Даная БГ. Абонирайте се за канала ми. Ето такава е снимката, като я ви гледате отгоре, ето. Само абонирайте се също и за канала на Еги 2004, това е моята приятелка. Не горното, ето тази картина. Приятелката ми се казва Али. Но
много е добро момиче. И този неин клип, това съм аз. Аз се абонирах за канала и да, това бях аз. Моля ви, абонирайте се и за нейния, и за моя канал. И дайте лайк нагоре. И започваме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Абонирайте се за канала ми. И дайте лайк нагоре. И отдолу при коментарите напишете какво видео искате да направя. И винаги гледайте коментарите. И аз ще ви отговарям. Запомнете този клип. Аз винаги гледам всички клипове. И ако искате нещо да напишете, напишете ми го на всеки клип. Аз ще влезна на всеки клип и ще видя какво пишете. И ще ви отговоря. И само да кажа на Алис, че съм пуснала нов клип. Това съм ми го написала, но тя не го е видяла. Не се абонирайте за Алката Джики, защото той направи така, че се опита да ми трие канала, аз не направих така, че да не успея. Чакайте. Да, имам Roblox, ама тя е тъпичка. И абонирайте се за канала ми, моля ви. И кажете на свои приятели да гледат клиповете ми и да се абонират за канала ми. Чао от мен!